Наскоро, скъпи приятели, господин Бисеров беше рожденник, а Боби отново отиде да го поздрави. Той Боби много го уважава, Христо Бисеров. Здравейте, скъпи приятели, това съм аз, Боби Ваклинов. За разлика от Коврат Пулев, аз и Златния Скункс издържахме 5 рунда и сме готови за 6-ти. Нашия опонент също е много сиреп и нанася тежки удари. Но продължаваме напред. За втора поредна година на връх рождения ден на Христо Бисеров. Ние отново сме пред къщата му. Честит рожден ден, господин Бисеров! Диа Христо, хепи бъде! Пореден опит Златния Скунк за сълзове в ръцете на господин Бисеров. Ние сме му подготвили изненада под формата на Буфо Синхронада. Кой друг 2 години поред ще ми изнася серенади под балкона? Аз даже годешкато предлагах на Кулене, не съм предлагал. Тук с курса съм за втора поредна година. Ограничителна заповед ще ми издадат да не доближавам къщата. Златният Скунк се за това, че като заместник председател на парламента бяхте обвинени в пране на пари. Данъчни престъпления, подаване на неверни данни към Сметната палата, което закономерно доведе до края на политическата ви кариера. Ура! Господин Бисеров! Въпреки, че сте рожденник, вие все пак сказихте лука, затова сме ви подготвили тематичен голяй. Тунгочерпите ги са лука. Понеже сгазих лука, еми почерпя. Кой каквото е сгазил, да сте знам. Ей, подарък носите, закъснявате за партито на господин Бисеров. Кой парти, да? Парти Христо Бисеров, Христо Бисеров рожден ден! Ще ме обидите, че нас изърц. Само заради господаря на ефир. Вие за партито на Христо Бисеров ли? Айде се почерпи за сега. Айде, какво ще ме пожелаете? Какво сила на други, това е сестра. Жив и здраве, господин Бисеров. Тъпнете за негово здраве, благодаря. За втора поредна година Христо Бисеров не уважи партито за собствения си рожден ден. Но ние не се отказваме. И на 100 годишнината пак ще сме тук. Както се казва, продължаваме напред. Господин Бисеров, моля ви, вземете Скунк, защото има опасност Боби да го пребере на едно място с мирисъл, моля ви. Там на улицата празнува. И той е много лапав. Моля ви, вземете Скунк.